Николина Бонева Георгиева. Другарко Георгиева, комисията се занимава с вашата молба и има становище. Но бихме ви помолили да обясните някои неща. От няколко години сте прекъснали учителската си практика. Преди това често сте сменявали училищата. Не се притеснявайте. Съвсем непосредствено. Съвсем непосредствено. Аз по тия въпроси с Михаил не съм говорила съвсем непосредствено. Ще седна сега с вас да интимнича. Прекъснах поради майчинство. Местих се от град в град, защото професията на съпруга ми е такава. А не желаехме да се делим. Колко годишна е детето ви? Що за въпрос? Всъщност, тази жена е добронамерена, но желая да възбуди собствената си сантименталност за въпроси за детето. Да й разкажеш ли как той изговаря мило буквата Р, как изговаря мамо, как и най-нелепите му въпроси са толкова смислени. 6 годишно. Молбата ви е удовлетворена. Пожелаваме ви този път да се задържите по-дълго време на новото място. Защото тези местения сигурно са много уморителни. И то не било толкова страшно. Извинявайте. Може ли? Заповядайте. Това жена му ли? Мисля, че е жена. Извинявайте, сбъркал съм стая. Моля. Какво обичате?